Как четем буквата С на испански? Когато тя се намира пред букви А, О или У, четем като К. Каса. Когато се намира пред букви И или Е, четем като С. Сине. Сербеса. Когато е в комбинация с аче, четем като Ч. Чико. А вие как бихте прочели тази дума? Напишете в коментар.